Трудното ежедневие на малкия град са потънали Павката, Жорето и Филип. Но един ден съдбата позвани по телефона. Оркестъра ли? Кой ги знае къде са? Какво се е случило с тях? И след това може да ни поканят да свирим в Япония. В страната на изгряващото слънце. Е! А ние сме в страната на залязващото. Ама аз това съм дошъл, бе, докато не сме залезли и ние да тръгваме. Ужас! Още ли музиката е тяхната страст? О, Мими, ти ли си? Е, как пък ме позна? Аз съм долу, всичко познавам. Пък и с тия крака, като амортисьорите на Нисан Патрол. Та да не е някоя артистка. Да, обаче японска. О, Павка, страшен си. Абе, той и аз ако знаех, че ще ми извади 100 от купите, нема ще се прицакам с 20 кинта. Павка! Каква ли цена са платили? Филипе, не си прав. Жоре, не си прав. Защо? Защото тиченцето един път каца на рамото. Като гледам на каква възраст ме, освен нещо я друго, няма какво да ни кацне, Жоре. Ужас! Ама каква Германия, бе, момчета? Как каква? Заминаваме за Германия! Целият оркестър! И какво ще правим там? Искат ни хората. Да. Специално питат за теб. Пратихме им и твоя снимка, обаче като малко. Дойчланд. Абе, голема работа са тия германци. Въобще не им личи, че са загубили войната. Даже две. Чакайте, чакайте. Вие си мислите, че аз ще пея на някакъв тъп бирен фест, така ли? Не. Ужас. Не си права. Ма това не е някакъв обикновен бирфест. Това е Октобърфест. Тук свирят най-големите им групи. Това е нещо като нашия Златен Орфей. Представиш, че ни забележат. Жорка, и Скорпионс оттам се тръгва. Скорпионс, да. Ама къде сега са Скорпионс? А? Интересна работа. Значи, Октобърфеста през октомври, а Октобриската революция през ноември. Абе, русняци. Йоманеца, държи на точността. Дали най-сетне ще сбъднат мечтите си? Фокът си, германци. Дали те са в Европейския съюз? Ужас! Затова не трябва да се отказваме точно сега. И наш чака да не знаят, ако си имахме име. Прав си, трябва ни име. Аз имам една идея, ама... Властта с тоя гошо, бе, не се ли обажда? Обажда се, бе. Как? Е, ония ден се обади. Знаеш кой ми вика? Как е бялата кокошка? И казвам ти, луд човек. Лута ма е в Мюнхен. А ние по време на войната не можахме да стигнем там. Накрая се окаже прав, че музиката е голямо нещо. Какво се смеш, бе? Гад, мръсна!